Сезги Кайзин, надявам се да не произнасям грешно името. 14 км с КРП. И здравейте на всички! Днеска е 27 април, събота, и вече е време за кожата. И в момента се намирам в село Билка. Аз съм си от това село. Виж само. И да, днеска ще има скоростно изкачване в 2 часа. Ще има детско бягане, нали, така. И утре пък е големия ден, които, нали, дългите дистанции ще се спускат вече. 14 км, 30 км, вече не е 26, и 42, и вече черешката на тортата, 75 км. И така, нали, както казах, утре ще се запускат дългите дистанции. Аз съм на 42-ката. 2022 направих 14 км. Пък в миналата година направих 26 км, вече, която е 30 км. И вече тази година дигнах малко левала и 32 км. Секунди. Извинявам се. 5 секунди. 4, 3, 2, 1. Старт! Браво! Добре! Браво! Не тишай! Ето и най-голямата фаворитка на трасето на доброволци. Вярайте, успех! И на вас. Да се вземете чакам на... Да, разбира се. Да, опа, само... Даваме се. И да, благодаря. Чао! Yes! Така, здравейте на всички! В момента се пребрах и взех и стартовия си номер. Да, 827. Утре ще започнем в 8 часа. Старта ще е в 8. И контролното време е 9 часа до 5. Трябва да съм приключил с 42 км. Ще направя видео, но от сега не ви обещавам много, че ще говоря, защото, нали, не знам каква сила ще имам точно тогава. Какво ще мога да ви разкажа, какво ще приказвам, не знам направо. От сега се извинявам за това, ако не говоря много. И сега видим. Малко смяна. Това е любимия ми бит.
6 без 20, да. И е 28 април. Денят на състезанието. И да видим какво стане. И вече сме готови. Ето номера, хуките. Всичко си ги взех и съм готов напълно. Да видим какво ще се случи след малко. Дай, мога. Напълнете си вода, имате все още малко време. Друго важно нещо. След цяло дропла, след изкачването на гермето, връх герме, една от най-големите ни чешми се спрели, няма вода, но един от хората там в селото последното си отвори къщата, така че ще има табела да може да влизате в двора му и да си напълните вода. Като много благодаря. Друго важно нещо. Преди малко съобщиха, като финиширате, получавате талон за боб чорба и всички на 42 км и талон за тура. Бирата се осигурява от густо кетери, от тях ще си вземете и съответно напитката. Важно ли? Кой казва Коджаката? Коджаката! Бира, кой каза? Започваме обратно отброение. Айде, успех. Още 20 секунди. Осем, седем, шест, пет, четири, три, две, едно! Айде! Айде! Вижте! Айде! Хайде, остана малко. Надолу село Снежа.
Ето и село Снежа. Минахме я. Е супер яко, в смисъл да се запишеш в някакво състезание, такова, нали, маратон. Наистина яко. Например, на късите дистанции пак е готино, но нали, свършват много бързо. Например, за 2 часа и за 2,5 си приключил. Пък при тия дългите е много яко, човек, смисъл. Има доста панорамни гледки. Виждаш се с много хора. И непознати лица. Всички са надъхани, нали, на това, на дългите дистанции. Чувам гласове зад мен, за това трябва да натискам. Не съм за време, защото нали съм любител, който само участва в кочата. Гледай само, какво очаква в момента. Спирам много на това момче, че ме взе GoPro-то, бях паднал и се стреснах бая, защото бях продължил. Викам край. Сега ще трябва да се върна, но благодаря. И сме в село Речица. Ай! Там е кожата. Това им видео, сега махкасаност. Ай, само чок. Минахме село Речица и сме на почти на 17 км, не на 16. Имам още много. Още не чака върхът на Ясенево. Ей там, което е. Не знам дали бях там. И трябва да се пазя силите и за там. Ето е още една гледка. Миналата година, като тренирах 26 км, тук се контузих, докато снимах, настъпах на криво и преди да остава седмица за маратона. И обаче го направих, нали, все пак 26 км. Мъката започна. Да бягаме горе да казвам? Няма. Все още не. Виждам някой да дига ръце. Още на 20 км. По момента сме го отикали почти. Ето е кожата. И оттам се качим. Втория път. Чекпоинт Ясеново. По 727. И гермията е готова. Ето е връх, е там на чака. Marova in gençler. Ne yapıyorsunuz be? Siz ne yapıyorsunuz? İşte bizde. Çeşme var mı burada? Ya diyorlar. Tamam. Sizde su tubası var mı? Ya küçük su tubası. Yok benim yanımda yok. Aha tamam.
Доста е тежко. Доста е тежко. Дай, приятно. Bir tane mi lazım, iki tane mi? İki tane, iki tane. Aa bir tane de, bir tane var. Al istersen iki tane. Yok. Yok bir şey. Успех. Благодаря ви Мисля много. много на тебе. Как си, брато? Може така е добре. Остана малко, е добре сме. Ага, малко е. Трети Ето, мадам, ела. Ела да черпя сега една водичка. Студена, качествена. Хайде успех. На теб. Çok sağ olun. Все удро по Геокам ми помогна, благодаря ти много, брат. Айде! Бях казал на момчетата, че нямам вода и им помолих за още едно шише. И човек, те са отишли за да ми вземат вода. Ева, наистина на тези момчета. И все пак аз съм до този край. И да. Какво не чака още? Коджата и страшната гледка. Но от Гермето видяхме, страхът няма никакво значение. Да, тежко е. Много е тежко. Но ето мина. И ни оставаше 12 км. Оставим още 3 часа и 10 минути за да завърша. И така. В момента не знам как изглеждам, но само на финиша да не съм зле. Да се оправя прическата и дано. Имам още 3 часа и половина. И там е кожата. Ето там са хората. Последните два порта и Учо. Енергията ми е доста изтощена, но ще натискам. Имам още 2 часа и 50 минути до контролното време. Хайде! Не остана! Не остана! Ето и пръжината. Ето го! Давай! Gençler taşıyın bari beni var. Yardım bir şey. Alalım bunları. Hayır, böyle şey yok. Haydi! Hadi Sezgin, hadi azıcıktan. Hadi. Sabret.
Хайде! Дай, братъм! Коч! Хайде! Браво, браво! От село Билка, междувременно финишираха всички участници. Стоян Катиев, Николай Спасов, Мирослав Костов, Дани Орданов. Мерси, мерси! Пламен Бояклиев. Айде! А тебе! Финиш за Владислав Тодоров. Надо братова. Брака, ще çıksın. Ne kamerayı istersen göstereyim. Ованес Бабаканян, широкопител заедно с Бисерка Петрова. Благодаря ти много, брат. Номер 431 Пламена Николова. Както и номер 238 Ивелина Иванов. Пламен Обретенов. И Златина Костадинова. И здравейте! Както виждате, ето, взех го на 47 или на 48 място съм. За мен е добре. 75 км. Първият е Даниел Иванов, доколкото той беше от един от фаворитите, защото е доста добра кондиция. Вторият е станал, забравихме, той пак прави идеално. Третия е Пирингалов. Давай! Още малко! Лъжа на живота, бе. Да, го си. Проби ме мозъка е този. Аз започнах да бягам. Гледай какво се случва. 15 кг съм свалила към момента и ще сваля още 20. Само заради него? Заради него. Той е виновник. Браво! Целувка! Гиде! Второ място Петър Христов. Дайте! Метра, формат 2024. Даниел Иванов. Браво! Освен шампионския медал, също ще получи и специално изработена статуетка. Айде! Аплодисментите сами говорят по себе си, че няма участник,
събитие. Благодарим ви сърдечно от името на цялото събитие. Браво! Продължаваме да очакваме още участници. Благодарим на всички, които сте с нас. Красимир Стефанов за светлината, който със сигурност е кикал днеска и други неща, цял ден предполагам. Заради си знаете какво сте му пожелали. Автора на вашите маршрути днес в Красета. Сели домати. Насам. Благодарим на всички за участието и освен да ви пожелаем лек път. Амин. С възели бях стъпили днес, така че... С полезно да променим, знам при вас как е било.